Здравейте, мои мали паравани и вележни в предния епизод на Stardew Valley. Седмия ден на пролета е днес и здравей. Ми нещо друго да съдя между това. Няма. Има картоф обаче. Let's sell that shit! Dear farmer doggy, I'd like to apologize for joking about... La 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 rob. Okay. Robin е... да го разбара строителката в тази игра. Тя живее малко по-на север от мене. И тя ми прати писмо, ми се извини за това, че се е бавала с мене, че съм шибан фермер. и ми предлага, ако искам да си направя различни къщи, нали, различни постройки, които да отглеждам да животни общето. И оголемяване на самата ми къща, като първото, както тя каза, е кухня. Общо, е много яко. Всичко е много яко, много, много брутално и така нататък. но все още нямам необходимите ресурси, за да направя, мисля. Дадах ми доста дървета, за да го правя това, че отида да видя всъщност. Мисля, че беше нещо от труда 450 дърво и 300 камък. Май. Не помня. Лик ми трябва за това, да. И лик и дафадил ми трябва. Ако успея да намеря дафадил, ще бъде много хубаво това. Ей готова бездомния, където обича да е дифук. Здравей. Лайнас. Тук живее тая Робин. Ще отидем да й кажем здрасти, но мисля, че още малко време. Тя в 9 часа... Пред 9 часа отварям. Ще изчакаме до 9 часа. Найс. Ето я. Шоп. Мога да си купувам разни неща от нея. Хранителни мебели, телевизори, всеки други неща, интересни рецепти за... Да мога да си правя разни неща. Но това не ме бърка в момента. Мога да си гледам къща. Затова ми трябва 450 за дърво и 10 000 злато. О, нямам все още неща за това. Това са сградите, които ми трябва да си строя. Нали, трябва, колко да трябва, ако искате. Това са сградите, които може да си построите за да отглеждате животни. Клуб, това ви е кокошарника. Барн, това ви е за крави, прасета и така нататък. Имате си кладенец, което може да си го сложите някъде в друга край на фермата. Някъде където е боб, нали, да ви е наблизо да си, пълните, нали, лейката. Сайло, силос, това е първото нещо, което трябва да направя. При да почнем да си отглеждам животни. Трябва ми глина, медни кюлчета, лол. Мелница. Това е за правене на брашно и захар по-нататък. Шед, това е допълнителна барака за просто пространство. Конюшния за конче. И слайм хъч. Е за отглеждане на слаймове, което е абсолютно безполезно. И най-вероятно няма да го взимам. Има някой друг тук да се запознае. Съпруга на тая, Робин, е... This guy. Demetrius. Nice. Окей. Махам се начи от тука. Що па да не го гледам да събера разни неща. Охо, чакай, гледай какво става. Артефакт, много добре. Артефакт ще ги даваме на музея. И ще ни дават допълнителни награди. Това какво ще пусне този червей тук?
Глина. Глина ми трябва. За сайлото. Но, опа. Сега обаче какво да изхвърля това? Моля го да се даде тук. Абе. Аре махи се. Това ми трябва. Даже изкарах сребърно. Направо ти имам да ги дам тия в бъндала. Само ти ми трябваха, нали? Дафодил и лик, точно така. И правим първия бъндал. Бъндъл комплит. А Bridge Repair ще ми даде наградата като чак като направя всичките. Тъй, че не. А това ми дава 30 просто някакви си случайни пролетни семена и ми отвори вторият набор от бъндали, които да правя. И май третия ще ми отвори. Да. Найс. Пантри, това са ви общо взето нещата, които отглеждате. Кроповете, неща от животни, качествени неща и неща вече по-така. Повече време ще ми отнема да ги направя. А другото е фиштанк. Това се трябва да фащам риби, разни специални неща. Събирам миди и тъна и тъна. Готиното на някое е, че не е нужно да правите всички възможни. Примерно, тук ви трябват 5 неща, като може тия 5 да са едно от всички тия 9 случая. Нали? Не е нужно всичките 9, а 5 от тях, нали? Които успеете да намерите. Нали? И можете да отделите за този бъндъл. И като направите всеки един комплект, ще ви дава нещо. Тук ви отключва, ще ми отключи оранжерията, тук ще ми отключи поправянето на моста. Ето мост тук е счупен. И тук ще ми махна една скала, която май е тука. Не е тук, да ходя нагоре в планината. Добре. Сега, ако се понапълни пак с тъпоти, нямам желание да си хъба парите за глупости. Затова ще съберем каквото мога от тук и ще си бегам към фермата да съда тия 30 семена, дето взех от бандова. И да, тук ще станат бая готини неща. Така, добре. Тук, разбира се. И си ми трябва още 29 пастарачи. Да направим като за начало 4 сам. Нещо е така. В началото тия семена изглеждат еднакви, но после се различават, нали. така. Но да направя да е по-симетрично. Сега наставя 4, но не сам мисля да направя 4. Айме сега, това ще рече 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 по 6, 18. Имаме достатъчно. Не, идиот. Не дай да правиш глупости. А така, найс. Найс. Просто да виж ми стигне енергията. Най-вероятно ще ми стигне. Предполагам. Добре. Няма да е напълно перфектно, защото ми станаха 5. Ама какво да го правиш? Мога така да ги заследя, че да стане най-какво тогава симетрично. Примерно тука. Тука. Точно ще стане. Е така. Не е зле, не е зле, не е зле. Определено не е зле. Ще ми малко енергия да
чопна някое друго дърво да резна. Така, много продуктивен ден. Много продуктивен ден. Мисля, че... така, доволен съм. Ти неща ще ми дадат супер много пари по-нататък през тази есен. Тъй, че никога не трябва да съжалявате, че студите неща, защото те винаги ще са и от полза. Сега имам някаква останаваща енергия, мисля да чопнем камъни. Е така да има. Камъни е... Ой, въглен, че падна, това е хубаво. Добре, да не се преуморяваме, защото преумората е лошо нещо. Много, много лошо нещо. Също така ще скоро си направя отделни съндъци, да знам кое къде ми е. Има време, все още нямам чак толкова много неща. И тя ме на 8-ми ден от плата. Продавахме един картоф за 80. Те картофи бяха вървежни, бе да гебеш. 80 и то най-ниско качество картоф. Брей. Добре. 8-ми ден на пролетта. Изи пизи. Няма нищо пораснало ново, но вече различавам кое какво е. Тук определено с това са крафтьорите, които купихме. Другите неща не мога да си спомня какви бяха. Но каквито и да са, ще бъдат продадени за парички. След 5 дни е фестивал на цветята, която трябва да, нали, отида и да си купя семена за ягоди. Тоест, в момента имам 1231 злато. Това са ми 12 семена за ягоди. Можеш и повече да съм, ако така. Определено. Жадувам да имам пръскалки, за да не се занимавам с ръчното на и поливане на ръка. Ръчно поливане на идиот. Ама докато нямам, нямам и не мога просто да си знам, че като стана сутринта, те ще се опръскали автоматично. И че всичко ще е easy peasy, джапанизи и така нататък. Също така няма да зле взема и да са тия дървета. Така и така. Нали, да речем, тук ще са такива. Тук ще са такива дървета. Тук ще са най-общите, които имам. Найс, very nice. И трябва да внимавам, като минавам покрай тях по-нататък, като замахвам и правя глупости, защото да не взема да ги куцам, докато не са. Защото докато не порасна до един момент, можете без да искате да ги отеснете с косата. И няма да се чувствате много добре от този факт. Нали? Е, примерно докато знаят е такива, с косата не мога да ги клъцнете. Но застанат такива, нали, фиданки млади и трябва да минат няколко дни в играта. Окей. Okay. Епи, вижте. Сега ще жертваме това дърво. Вижте, значи това не мога да цъкна. Но това мога. Виждате ли? И не ви връща, нали, семето, което сте използвали да го засади това дърво. Ще трябва внимавате. С цепенето на дървяти. Не е зле. Сега. Нещо, което да продам. Честно да ви кажа, искам много да ги продам и тия. Те се намират много често така и така. А пари ще ми трябват.
Тие вече не ми трябват. Няма място да ги взема всичките. Трябват ми повече пари да... Ти ще карам няколко стотин злато, може би. Колкото повече пари сега изкарам, нали, инвестирам в... колкото пари изкарам сега, ще мога да имам повече пари да инвестирам в ягоди, които да ми докарат много голяма печалба. Разбирате ли? Добре. Това ще е за този ден. Пет допълнителни семена за ягоди. Най-малко. Девети ден. Кукурио! Ало, пак трябва да поливам. Опа, гледай какво става. Парнсти. Не са с перфектно качество. Нямам семена с които да ги, нали, които да ги... За да ги... Не ми ли трябва златен парсник, между другото? Quality crops. О, да, това се пази. Златния се пази, защото ми трябва 5 такива за един от бъндалите. Добре. С другите 18. Но тия за прода. Това ще ми докара още повече кинти. Найс. Сега поливаме останалите неща. Ще почна да ми става малко по-паршива сега нивичката на градинката, защото, както виждате, много голяма част от нещата бяха готови за събиране. И следователно ще стане малко по-грозна. Но като вземе ягодите, нещата ще се оправят. В момента мога да си позволя 17 семена за ягоди. Общо, ако успеете да съберете достатъчно пари да купите от, не знам, от 20 и нагоре, ще просто сте перфектни. И ще имате супер много ягоди и супер много пари, с които да започнете лятото. И, нали, вече лятото си има отделни си неща, които да си отдържат там. И яката допара, кой ще я набара. И сандукан с двата ножа. Но не, най-малко. Трябва да разчистим тая гадория, тук всичко толкова ме дразни. Микс цит ми падна, найс. Ще го заседиме. Виж, падна точно такива гадори, опа. Найс. Трябва да се отрадем от колкото може повече тая гадори. Добре, че като замахнем с... косата не ми взима никаква енергия. Това още семки. Не е зле. Не е зле. Но още. Найс. Дай ми още. Give me more, please. Онегай, шмас. Онегай! Ну, ето, найс. Найс. Ще ме 5 семена. Цялата дълга трева, между другото, няма да я косия, за да мога после да се... да имам за шибаните кокошките, че трябва да се поспра малко, защото иначе път трябва да си съдя трева. Трябва да си взема грас стартер, защото тези треви общо, това са ви... с това ще си храните животните, което, нали, не е... през зимата. Слама. И още се паднаха, не е зле, не е зле. Добре, добре. Сега има още някаква енерджи. Мисля да цепа камъния. И ми се махат от главата тия камъни. Няма да е зле.
бях камъни, мога да се цепна между другото, когато гледам. Mixed seeds. Не е зле, не е, не е зле. Защо има енергия между другото? Мога да сваля и някоя друго дравче. Няма да е зле. Прямо тия най-крайните. Ще ми стиди бая от енергията, но... паднат шиманите семки, няма, не знам, да. И смолата също. Fuck it, чакай. Не е fuck it. Тия му ставам тия неща. Връщам се и взимам. Колко ма? Това е това fuck it. Боже. Ще пра да цепа и да върша неща, защото тия 12 семки трябва да ги засади и да ги полея. Затова трябва да имаме energy. Nice. Very nice. Super nice. Ultra mega hyper triper nice. Окей. Хванаме от тази страна и седим от тия глупости. Виждам разни картофи и други неща. Не е зле. Допълнително пари ще това. Няма да успея да ги продам тия, може би, на време, че да си купя повече ягоди, но пак ще са ми бонус пари. Което е нещо много хубаво. Колкото повече пари, толкова повече, не толкова по-комфортно ще чувства моето човече в своето фермерство. Общо взето. Ще купа бая ягоди да гледаш. Не, малко. Моля те, искам да вали дъжд. Кажи ми, че вали дъжд.